Здравейте, аз съм Яна и съм маркетинг асистент в Strypes. Супер много се радвам, че днес имахме възможност да сме в Техническия университет на живо и да се срещнем с толкова много млади и амбициозни хора и да им разкажем за това колко е готино в Strypes и какви отворени позиции имаме. В момента имаме активна стажантска програма. Може да разберете повече за нея на нашия уебсайт или да ни последвате във Facebook и Instagram. Давайте в нашия екип.